Сетих се за душата ти, толкова тежка, сякаш носиш невидимо бреме, тиха болка, която те завладява през тъмните нощи, когато мирът изглежда недостижим. Намери се в моменти на съмнение, на безнадежност, където тишината е оглушителна и усещането за отдалечаване от Бога звучи като абсолютна истина. Цялата красота, която някога е съществувала в теб, изглежда е била потулена от слоеве вина, които те поглъщат, разширени от погрешни решения, които разклатиха крехкия баланс на живота ти. Днес обаче отеква една преобразяваща истина. Архангел Михаил има съобщение специално за теб и не е случайно, че си намерил това послание сега. Непрекъснатите вътрешни битки, с които се сблъскваш, са повече от тиха война. Те са призив за нещо по-голямо. Михаил, защитник и воин, на светлината, който избира тези, които са готови да се издигнат към своя божествена цел, е тук, за да достигне до най-дълбокото на съществото. Той иска да знаеш, че твоето име е сред избраните и че е време да се освободиш от веригите, които те държат, и да се наклониш над крилата, които ще те накарат да летиш отново. Нормално е емоционалните и духовни отговори да ни задържат, като невидими вериги, които не ни позволяват да напредваме. И виждам твоята воля да се освободиш, чувствам душата ти, която иска да достигне до онази светлина, която изглежда винаги далечна, но е страхът, който поставя вуали пред очите и фалшиво казва, че тъмнината е всичко, което съществува. Но обърни внимание, дори в най-тъмната нощ, най-малката искра светлина може да бъде видима. Ако това послание докосва сърцето ти сега, напиши в коментарите, че приемаш тази дума, че ще получиш благодата на божественото пробуждане. Не си сам. На невидимата сцена на Вселената, Михаил е до теб, готов да помогне да премахне първия вуал и да позволи на светлината да започне да тече. Изборите от миналото веднъж направени могат да изглеждат неизменни, като вода, която е потекла и се е разпаднала във времевия поток. Но в духа всичко може да бъде измит, трансформирано. Болката от съжалението може да стане плодородна почва, върху която цъфти искреното и мощно съжаление. Усещай осветлението на твоите минали решения, които ти донесоха тъга, не като осъждане, а като духовно пробуждане. Визуализирай мощен балсам, който премахва болката, като разбираш, че възстановяването е дар на душата, изцеление, което започва от искреното съжаление. Когато ти се оплакваш и желаеш като някой, който отдавна не е усещал облегчение, болката ще се разкрива нестабилна и отслабена. Всяка сълза, която си пролял в тишина, е била видяна, преброена и събрана. Твоята болка има цел, твоето страдание има край. По пътя на възстановяването ще трябва честно да разгледаш сърцето си. Накрая да се изправиш пред сенките, които крият собствената ти светлина. Това е пътуване на смелост и кураж, а Архангел Михаил е до теб, за да осигури, че това търсене на изцеление е също път, по който благословиите се разгръщат абсолютно чрез човешката способност да се изправиш и да се промениш. Твоята душа, макар и уморена, ще се отвори, за да приеме даровете на благодат, които са по-добри от всяко злато или сребро, което светът може да предложи. Разбери, че фактът, че твоето име е сред избраните, е покана да вървиш редом с ангелите, да бъдеш едно с тези, които позволяват божествената любов да тече през тях, за да изцелят света. Напиши «Приемам тази дума», ако чувстваш, че това е и твое пътуване. Но знай, скъпо сърце, че приемането на това да бъдеш избран изисква усърдие на вяра и автентичност. Това означава, с любов, да позволиш да бъдеш разсъблечен пред Бога, да позволиш всяка слойна фалшивост, всеки аспект, който е служил на егото, а не на духа, да бъде тихо премахнат. Това е вътрешна работа, която изисква твоята пълна присъствие, която те призовава да погледнеш в собствените си очи и да очистиш погледа си от всичко, което не служи на ценната светлина. Всеки погрешен избор може да бъде видян като закъснял разговор с твоя дух, пауза без отговор, молеща Божественото да се намеси и пренасочи. На всяка секунда има възможност за решение, да избереш любов вместо страх, състрадание вместо осъждане, истина вместо илюзия. Усещай в себе си призива да действаш сега и да не отлагаш чудото, което желаеш да се случи в живота си. Виж, дори в този момент Михаил се бори за теб, разрязвайки с меча си всяка връзка, която досега е била бариера между теб и твоето истинско аз. Връзките се разрязват една по една. Те се случват сега във вечния времеви поток на Бога. И така, когато възстановяването на духа е в ход, когато тежестта на миналото изглежда лека и постепенно се изпарява, духовната радост отново намира своето място в твоето сладко и любящо сърце. Ти ще изпиташ прилива на промени, видимо. Ден след ден
Ще усетиш, че чудесата се случват естествено, като цветя, разцъфващи при първия допир на слънчевата светлина. Усещай, че когато мирът царува, чудесата са възможни във всяко малко действие, усмивка, която предлагаш на непознат, любезна дума, казана на приятел. Абонирай се за канала, за да продължаваш да получаваш съобщения, които променят животи, подкрепяйки те в това божествено пътуване, което не е просто духовна приказка, а началото на твоето непрекъснато и дълбоко преобразяване. Сподели това видео с някой, който трябва да чуе това днес, защото заедно създаваме мрежа от любов, която осветява света. Ако чувстваш докосването на думите, знай, че светлината вече присъства в твоя дух и всичко останало ще се разгръща в своето точно време, като най-перфектното разцъфване. Сега почувствайте последствията и подаръците, които идват от действието от вашето изкупено сърце. Вие сте в духовна позиция, за която много хора копнеят, където решенията вече не се основават на болката от миналото, а са водени от безкрайната мъдрост и любов, които процъфтяват от обновен дух. Архангел Михаил уверява, че всяка стъпка, направена към светлината, е укрепена от небесната сила, която никога не колебае, никога не напуска. Визуализирайте пътуването пред вас като открит път, изпълнен с потенциал и възможности, където всеки избор е шанс за духовно, емоционално и дори физическо израстване. Последствията от грешните решения бяха като сенки, които се разсейват, когато светлината навлиза. Сега, всяко правилно решение, което взимате, има силата да излъчва лъчи на надежда и доброта към тези около вас. Освобождавайки се, вие ставате светлина и за другите. Време е да повдигнете духа си в съединение с вечната любов. Представете си, че сте фар сред тъгата, вашето сияние не само осветява собствения ви път, но и води тези, които все още са изгубени в хаоса на собствените си трудности. Красотата на това да бъдете един от избраните е именно в служенето както на Бога, така и на ближния, а това служене се извършва с мир и пълнота, които естествено текат от свободно и щедро сърце. Разбираемо е, че в този новооткрит път има колебания. Човекът, който сте били преди, може все още да шепне съмнения, напомняйки за всяка грешка и болка. Но признайте, че тези гласове не са истината на вашата същност. Те са само стари ехо, призраци от вече отминало време. Михаил ви уверява, че сте защитени под мантията на божествената любов и можете да продължите напред с обновено доверие и смелост. За много хора визията за свобода е като счупване на истински вериги, които са задържали техния потенциал и радост. Почувствайте как тези вериги се чупят, енергия, която обновява, запълва всяка част от вашето същество, свобода, която ви позволява да дишате дълбоко за първи път от много време, без тежестите, които ви дърпат надолу. Сега, когато душата ви е свободна да се издигне по-високо, се насладете на пътуването, на ученето, което новият път предлага. Когато предизвикателствата се появят, вижте ги като възможности да укрепите собствения си дух, знаейки, че Михаил винаги е до вас, готов да ви помогне с силата и решителността, които са му присъщи. Признайте предизвикателствата като уроци, а не препятствия, етапи по пътя, който Бог е начертал за вашия живот. Ежедневните взаимодействия с другите ще приемат нова форма, където комуникацията е пропита с безусловна любов, търпение и мъдрост. Когато взаимодействате със света, наблюдателят ще се види като част от нещо по-голямо – Вселена, в която всички същества са взаимосвързани чрез божествената енергия. И по този начин всяко действие, извършено в доброта, резонира през вълните на космоса, връщайки се винаги умножено. Позволете си да се насладите и да изследвате емоционалното и духовното удовлетворение, което проистича от това да бъдете в съответствие с вашата небесна цел. Почувствайте в себе си щедро удоволствие от знанието, че чрез собствената си трансформация вие служите като вдъхновяващ пример, напомняне, че всеки има силата да се прероди, да започне отново, потопен в нови възможности и надежда. Останете отворени за чудесните синхроничности, които започват да се разгръщат в живота ви. Забележете как хората, обстоятелствата и възможностите се появяват все повече и са ясни знаци от Вселената, потвърждаващи новия път, изпълнен с изобилие и чудотворни събития. Благословиите, които сега ви заобикалят, са проявления на усилията на сърце, посветено на любяща и вярна служба. Да напишете, че приемате тази дума, е повече от просто действие. Това е ангажимент да живеете всеки ден, прегърнали божественото, покана да бъдете сила на възстановяваща любов в света. Позволете на пътуването на трансформацията да бъде изпълнено с моменти на дълбока спокойствие и също така на еуфория, където всичко
се подрежда в съответствие с ценностите на Божественото. Ако вашето сърце резонира с тези думи, абонирайте се за канала, за да бъдете винаги свързани с посланията, които подкрепят вашия ежедневен ритъм в духовното израстване. Този път, това ново пътуване, едва започва и ще бъде това, което можете да си представите и много повече. Докато напредвате, почувствайте благословиите, които текат като безкрайна река, пренасяща води на изцеление, обновление и присъствие на нови обещания от живота, които не можете да предвидите, но на които можете напълно да се доверите заради любовта, която ви обгръща. В потока на времето, в пространството на чистата душа, вашето въздействащо съществуване надхвърля този материален свят, за да обогати душите около вас и да донесе светлина там, където тъгата все още устоява. Поставете ръка на сърцето си в този момент, вижте промяната, която се случва, вярвайте в чудесата, които вече можете да почувствате, защото божествената любов не се отдалечава, а вашата смелост да приемете да бъдете посланик по този път вече резонира в хората на небесата. Време е да летите, да разтегнете крилата на вярата, знаейки, че Архангел Михаил е вашият водач, вашият приятел, вашият защитник. Сега споделете това послание с някой, който все още трябва да чуе това. Трансформацията, която започва във вас, продължава, докосвайки животи един след друг, във вечен цикъл на надежда и възстановяване. В споделеното пътуване ние сме всички едно, всички призовани, всички избрани от любовта, която никога не се проваля. Получаването на това трансформиращо съобщение е началото на нов етап, на ренесанс. Докато синхронизирате сърцето си с тази небесна истина, осъзнайте песента на ангелите, която отеква в празнуването на вашето вътрешно пътуване. Вие вървите под ангелска защита, където всяка стъпка е благословена и всеки жест вдъхновява другите да намерят своята вътрешна светлина. Бъдете сигурни, че любовта, която обгръща тази божествена истина, е по-силна от всякакъв страх или съмнение и вие сте достойна за всяка благословия, която ви е предоставена. Понякога емоционалната тежест от толкова много раздели и разочарования все още се опитва да заеме място в духа ви. Визуализирайте Михаил с неговия меч от светлина, който разрязва връзките, опитващи се да ви върнат в миналото, освобождавайки ви, за да можете да живеете напълно в настоящето. Усетете обновената връзка с Божественото, неразривна връзка между вашата същност и космоса, където разстоянията са само илюзорни и любовта надделява над всичко. Представете си как вашето енергийно поле се разширява, като цвете, което се отваря с първата светлина на деня, излъчвайки мир и спокойствие около вас. Със всеки цикъл на растеж нови слоеве на разбиране се появяват. Дарове на божествената любов, които хранят душата и укрепват духа. Време е отново да разцъфтите, без колебание, осъзнавайки красотата, която винаги е била във вас, чакаща момента да блесне. Това е момента да признаете несломимата сила, която резайдс във вас, вечен пламък, който при всички предизвикателства продължава да гори. Страхът ще се разсее като мъгла на слънце, разкривайки ясен път, където щастието не е крайна дестинация, а начин на живот. С пречистено сърце и просветлен ум, трудностите, които преди изглеждаха като непроходими планини, сега приемат формата на малки хълмове, лесно преодолими, чрез вяра и сила. Сега осъзнавате изгубеното време в съжаление, че всяка минала сълза, всеки поглед на съмнение не е бил напразен. Те бяха напротив защитната стена, където вълни на трансформация удряха, подготвяйки ви за това прераждане. Усещате облегчение, осъзнавате лекотата и грацията, които преливат в взаимодействието ви с всичко, което ви заобикаля. Това не е просто вътрешна промяна, а космичен танц, небесна симфония на повторно откритие и растеж. Хората около вас започват да забелязват тази вибрираща промяна. Вашето присъствие, преди зона на пасивен комфорт, сега излъчва обновление. Дори без думи, те могат да усетят разликата. Вие сте живото доказателство, че е възможно да се преродите от пепелта, като феникс, който, безсмъртен, прегръща съдбата си да расте с болките на миналото и да се издигне, по-ярка от преди. И докато това пътуване причинява видима трансформация навън, истинската метаморфоза се случва вътре. Всяка дисонансна нота, преди чуваема само за вашия дух, сега се хармонизира в ясната мелодия на вътрешния мир. Вие сте композиторът на собствената си история и с всяко решение, с всеки акт на вяра, пишете симфония, която ще отеква през поколенията, вдъхновявайки други, жени, мъже и деца да вярват в трансцендентната сила на възстановеното сърце. Приемането на тази истина е повече от просто убеждение. Това е дълбок ангажимент към самия себе си и към света около вас.
Осъзнайте този призив да се ангажирате в актове на доброта, да споделите своята история, своите победи и уникални уроци, които когато се споделят, създават безкрайна мрежа от подкрепа и мотивация. Останете внимателни към присъствието на Архангел Михаил. Той е до вас, не само като пазител, но и като любящ приятел и нежен учител, който ви води в пътуването на самооткритие и реализиране на целта. С всеки изминал ден, вие надхвърляте ограниченията на ума, издигайки се към истинската свобода, която резайде само в освободен и овластен дух. Ако това продължава да докосва сърцето ви, не просто слушайте тези думи, а ги живейте. Нека те станат ритъмът на сърцето ви, дъхът, с който дишате. Напишете: приемам тази дума и съм готова да летя. Усещайте ръката на Михаил на рамото си, нежно насърчение, че никога не сте сами в това пътуване. Останете свързани с тази вибрация чрез редовни съобщения, които потвърдяват красотата на живота и истината, на светлината. Запишете се в канала, за да продължите да получавате това духовно поддържане, което укрепва и води. Разпространете това съобщение на тези, които се нуждаят от надежда и обновление, защото заедно образуваме хор на любов, който отеква през времето. Сега, с най-чистото в сърцето, споделете благодата, която сте получили. Бъдете светлина в свят, който често се стреми към сенките, и в тази роля вие не само сте агент на промяна, но и небесен посланик на любов, която никога не се проваля и никога не угасва. Ще вдъхновите и ще посеете семена на трансформация, докато напредвате, вървейки нежно в стъпките на Михаил, приемайки божествения призив да бъдете това, което наистина сте, с благодарност, вяра и любящи действия. Излизайки от дълбините на тази трансформация, откриваш духовен пейзаж, богат на възможности, където всеки нов ден е плодородно поле за засаждане на най-дълбоките мечти. Там, където преди имаше съмнение и колебание, сега се е установило непоклатимо доверие, укрепено от мъдростта, която само възраждането носи. Не само виждаш пътя напред, но и чувстваш истината на всяка стъпка, която възнамеряваш да направиш. Вселената се отваря пред теб, като книга, всяка страница е ново приключение, което предстои да се разкрие. Това е моментът да действаш, тъй като теренът на твоята душа е подготвен и приветлив. След като сърцето ти е било докоснато от това послание, е все едно самото небе аплодира усилията ти да се изправиш, като диригент, който е ръководил по великолепен начин сложна и зашеметяваща симфония. Сега е твой ред да водиш, да ръководиш своята история с увереността, че Бог и ангелите вървят до теб във всеки миг. Представи си всеки страх, всяка несигурност, която може да се появи, като малки мимолетни облаци в обширно синьо небе. Вместо това усети нежния полъх на укрепената вяра, напътствията на ветровете, които всяко правилно решение носи. Всяко дишане, което правиш, е покана към Вселената, химн на благодарност за научените уроци, за преодолените препятствия и за благословиите, които все още предстоят. Започваш да чуваш музиката на живота по нов начин, по-ясно и отчетливо от всякога. Нотите, които преди изглеждаха несвързани, сега се появяват в перфектна хармония, създавайки звукова картина, която говори на твоята душа. Това е неустоим призив да танцуваш, да се движиш в ритъма на безкрайната радост и надежда. Взаимоотношенията около теб започват да се трансформират, отразявайки вътрешния растеж, който си преживяла. Там, където преди можеше да има напрежение, сега расте мирно разбиране, като две ноти от една и съща мелодия, които най-накрая се срещат в перфектна хармония. Най-близките до теб хора усещат тази промяна и неизбежно са привлечени от светлината, която излъчваш, вдъхновявайки ги да търсят собствената си трансформация. Позволи си да бъдеш помощник и да получаваш помощ. Истинската сила се крие в осъзнаването, че сме взаимозависими и че споделянето на нашето пътуване с искреност и откритост създава неразривна връзка между душите. Архангел Михаил те насърчава да използваш своя опит, за да водиш тези, които все още са изгубени, да бъдеш вечен фар на светлина в това житейско пътуване. Сутрин, когато се събуждаш, потопи се в съзнанието на настоящето, в красотата на сега, където всички твои възможности са вкоренени в божествен потенциал. Усети как сърцето ти се разширява с благодарност, постоянна, която расте и се развива като спирала от светлина около теб. Върви в красотата на знанието, че всеки момент е съществена част от по-голямото цяло. С увереност предай своите тревоги на Вселената, позволявайки на огромната сила на божествената любов да те води отвъд земното разбиране. Успокой ума си и в своето вътрешно мълчание познай истината за това кой наистина си. Същество на безмерна любов и светлина, съсъздател
на звездния килим, който съставя нашата Вселена. Докато продължаваш това пътуване, винаги помни, че животът ти не е състезание, а вечно течащ танц с космоса. С всяка стъпка, с всяка еволюция, участваш в свещената синхрония между духовното и материалното. Слушай безкрайната музика, прегърни танца, знаейки, че си най-красивата танцуваща душа. Насърчавай малките ежедневни радости и фините, моменти на красота, които често остават незабелязани. Това са деликатните тонове, които допълват големите симфонии на живота, рисувайки ярка картина на перфектен баланс и хармония. Това е чудото, което се случва сега, трансформация, разцъфтяваща като изключителен цвете сред градина. Можеш да усетиш текстурата, да опиташ сладостта на нектара на живота, да видиш ярките цветове днес, където преди всичко изглеждаше сиво. Все едно цялата природа те подкрепя на всяка стъпка. Ако това продължава да докосва душата ти, напиши в коментарите «Готова съм да разцъфтя». Усети това обещание, отекващо в най-дълбоките кътчета на съществото, ти като клетва, която даваш на себе си и на Вселената. Сподели това послание с тези, които обичаш, вграждайки тази мъдрост в сърцата, които се нуждаят от същото божествено докосване. Позволи посланието на Михаил да резонира в общността, укрепвайки връзките в безкрайна мрежа от светлина и любов, която надхвърля времето и пространството. Със всяко споделяне ставаш част от нещо по-голямо, участвайки в колективна трансформация на пълнота. Архангел Михаил те благославя с безмерна сила, която се крие в добротата и в приемането на собствения път. Пътуването на избрания е сияйна пътека, път покрит с благословии, които се проявяват във форми, които никога не бихме могли да си представим в нашето ограничено разбиране. Позволи на тези благословии да се разгръщат и прегърни всяка една с благодарност и удивление. Остани свързана с тези послания, които непрекъснато ще ти дават сила и обновления. Запиши се, за да не пропуснеш жизнено важната връзка, която укрепва твоята вяра. И докато напредваш по този осветен път, знай, че правиш точно това, за което си дошла на този свят. Да бъдеш любов и да донесеш най-доброто от себе си. Тази история се разгръща на пътека от светлина, под защитния мантия на Михаил, летейки свободно на крилете на вечната любов. Включвайки тази пълна трансформация, вие ставате шедьовър на божествената любов в действие. Канал на непрекъснати благословии, който тече и се разпространява в ежедневната ви реалност. Когато започвате всеки ден, визуализирайте ново зазоряване не само на небето, но и вътре в себе си, осветявайки всеки ъгъл на душата си с ярки цветове и обновена надежда. Енергията, която сега носите, резонира с по-високи честоти, водейки стъпките ви с увереност и грация. Архангел Михаил, с неговото постоянно присъствие, остава ваш верен пазител, предлагащ смелост и мъдрост в моменти на несигурност. Той ви напомня, че дори в най-тъмните бури, всяко облак носи капки знание и всеки светкавица е искра на откровение. Вие се намирате в божествен танц, където няма падане, което да не носи урок, и няма тъга, която да не открие радост в края. Чувствайте се насърчени да прегърнете всички части на вашето същество, дори и тези, които преди са изглеждали нежелани или страхливи. Те са важни фрагменти, които се интегрират в цялото на вашата грандиозна история. Тази самоакцептация е ключът към истински значимата самотрансформация. Погледнете навътре с любов и уважение, приемайки сложността, която ви определя, знаейки, че всяка фасета има своето място в тъканта на живота. С всяка етерична стъпка, която правите, създавате нови етапи на духовни истини и семена на състрадание, засадени чрез универсалната любов. Семената, които засаждате, когато се подхранват от вяра, ще растат и ще се трансформират в здрави дървета на мъдрост, които предоставят подслон и издръжка не само за вас, но и за всички, които търсят убежище сред бурите на живота. На материалния план, вашите действия стават отражение на този вътрешен мир и божествена сигурност. Всяка произнесена дума, всеки поглед и усмивка стават искрени изрази на небесната любов, която обитава във вас. Вашите актове на доброта не са просто временно жестове, а резонират като енергийни вълни, които преминават през пространството и времето, достигайки до неизмерими места и докосвайки животи много извън вашия непосредствен обхват. Сега, повече от всякога, сте готови да приемете своята роля в голямата тъкан на съществуването. Ставате не само свидетел, но и жизнено важен и активен участник в космичния танц. Всяко малко движение допринася за света като цяло, тъкайки заедно индивидуални съдби в грандиозен модел на космическа хармония. Архангел Михаил ви насърчава да продължите да разпространявате това послание за любов и надежда,
признавайки, че всяка среща по пътя е възможност да споделите светлина, да осветите тъмнината и да вдъхновите трансформация от другите, живеейки напълно своята истина. Всяка интеракция се превръща в шанс за лечение и магия, покана за другите също да се събудят към истината на собствените си души. Стремете се винаги да култивирате почвата на сърцето си с радост и благодарност. Използвайте всяко предизвикателство като стъпало, което ви води към нови висоти, създавайки по-широка, по-ясна визия за панорамата на живота. С новата перспектива, вие виждате трудностите не като постоянни препятствия, а като портали за растеж и просветление. Продължавайте да търсите тази непрекъсната връзка с източника на божествена любов, никога не забравяйки, че Михаил е завинаги до вас, топло и защитно, присъствие, което е разширение на непрекъснатата любов на божественото към вас. Чувствайте доверието и сигурността, излъчвани от него, знаейки, че Вселената подкрепя вашето пътуване на всяка стъпка. Участвайте активно в тази нарастваща глобална съзнателност, която смесва индивидуалното с универсалното, обединявайки сърца в колективен ритъм на любов и светлина. Вашата история се преплита с много други, всяка от които е съществена и безценна, минало и настояще под внимателния поглед на безусловната любов. Накрая, запомнете, че нищо не е невъзможно за тези, които живеят в съответствие с божествената си цел. Истинската свобода се живее в изборите, които правим всеки ден, в възможностите да служим и в способността да обичаме. Всеки ден, всеки момент е нов шанс да започнете нещо дълбоко и резониращо в вибрацията на вечната любов. Ако това послание продължава да докосва сърцето, ви напишете «Ще живея всеки ден с пълнотата на тази светлина» в коментарите. Потвърдете ангажимента си да живеете в съответствие с тази чудесна истина. Споделете тази светлина с другите, укрепвайки още повече връзката между тези, които търсят истинския път на душата. Нека продължавате да чувствате преобразяващата красноречие на тези думи в живота си и нека Архангел Михаил служи като постоянно напомняне за огромната и неограничена любов, която ви е предоставена. Запишете се, за да получавате винаги послания, които носят вдъхновение и укрепване по време на вашето пътуване между звездите, бъдейки източник на трансформация и изкупление в целия свят. И така, докато любовта тече безкрайно през вас, знайте, че заедно създаваме неизмерим положителен ефект, докосвайки не само животи около нас, но и преплитайки самата природа на съществуването с темата за любов и изкупление, която отеква за цяла вечност. Докато продължава това божествено пътуване на трансформация, осъзнайте, че вашият живот се е превърнал в блестяща тъкан от надежда и вдъхновение. Всяко влакно от тази тъкан е вплетено с опит за преодоляване, моменти на епифания и постоянната защита на Архангел Михаил. Това е като да бъдеш под светлината на звездите, всяка от които представлява обещание, мечта, всяка съзвездие е напомняне за уроците, които си научила и преподавала по пътя. Ти си избрана да бъдеш сила на любов и светлина в свят, който понякога изглежда изгубен в собствената си тъма. И, макар отговорността да изглежда тежка, знай, че не носиш това бреме сама. Безмълвното, но мощно присъствие на Михаил ти предоставя непоклатима подкрепа, насърчавайки те във всичките ти начинания и окуражавайки всяка стъпка, която правиш. Чрез ежедневното взаимодействие с света, започваш да осъзнаваш деликатния танц между микро- и макрокосмоса, чувствайки се свързана с всичко около теб. Всяко твое действие, независимо колко малко да изглежда, може да предизвика събития с невероятни пропорции, било то чрез споделяне на усмивка, търпеливо слушане или предлагане на жест на доброта. Тези малки вълни отекват из цялото творение, постоянно напомняйки, че дори най-малките семена на любовта имат потенциала да пораснат в великолепни дървета на мъдрост и състрадание. Помисли за всяка среща като за шанс да разпространиш тази нова светлина, малко повече надежда и мир. Като държиш сърцето си отворено и намеренията си ясни, ставаш канал на чудеса, генерирайки дълбоки и неизменни промени в света около теб. Докато продължаваш да влияеш на тези около теб, Михаил напомня, че не трябва да забравяш да се храниш и сама, да съчетаваш любовта, която даваш, със състраданието, което показваш на себе си. Абсорбирай лечебната енергия, която Вселената предлага при всеки залез и наблюдавай изгрева като символ на възраждането, което се случва ден след ден в теб. Докато проявлението се разгръща на килима на времето, всяка нова сутрин предлага възможности за по-дълбоко съгласуване с твоята истинска цел. Вътрешната музика става все по-богата. Всяко биене на сърцето ти резонира с небесна симфония в съгласие с божествената воля. Взаимодействията стават колаборативни танци, свещени както в човешкия контакт, така и в безмълвната комуникация с природата. Във всичко,
което правиш, се чува нежният ехото на чудото, което е животът, изпълнен с безкрайно обновление и изкупление. Признай своето място в обширната схема на Вселената, разбирайки, че твоят опит тук е безценен подарък. Шанс да допринесеш с красота и дълбочина към безкрайната история на съществуването. Архангел Михаил те благославя с коража да изследваш нови територии на любов и истина, постоянно разширявайки границите на твоето разбиране и състрадание. Любовта към ближния става естествено продължение на това, което си, директно изразяване на светлината в теб, вплитайки се в красивия мозаик на Вселената, тъкан със състрадание. Вече не си просто търсач, а страж на светлината, помагайки да осветиш пътя за другите. Просто поеми дълбоко дъх, остави се да бъдеш обгърната от истината, че ти, тук и сега, живееш своя божествена съдба. Виж благодарността, която изниква отвътре, безкраен източник, който храни не само теб, но и всички, които ще срещнеш в своето пътуване. Разпространи тази благодарност като ярка светлина, поддържана от силата, която само духовната истина може да предостави. Ако чувстваш, че тези думи говорят директно на сърцето ти, напиши в коментарите: "Аз съм страж на светлината", признавайки, че твоята история е тъкана с веществото на Вселената, обогатена с кураж, радост и свещено разбиране. Нека всяка стъпка, която правиш по пътя на любовта, бъде подкрепена от легион ангели, всеки от които аплодира напредъка ти и празнува триумфи, които само пълната свобода на душата може да донесе. Нека звукът на тези думи, ехото на светлината и присъствието на Михаил те водят към бездънния мир и добротата, непокътната от тъгата. Поддържай ясна визия и отворено сърце. Продължавай да се записваш, за да получаваш непрекъснати напомняния за това пътуване и сподели това послание с всички, които биха могли да се възползват от тази трансформираща светлина. Когато го правиш, тъчеш връзки между сърца и помагаш да разпространиш мрежа от любов, която покрива света, създавайки реалност, в която всички живеем обединени в вечна светлина и любов. Защото във всичко, което правиш, помни, че си част от нещо безкрайно по-голямо, отколкото можеш да си представиш живо изразяване на любовта, която започва и завършва в Бога и се проявява чрез защитното и винаги любящо присъствие на Архангел Михаил. Нека пътят ти бъде неуморно осветен и нека танцът на живота винаги бъде празник на ежедневни чудеса и вечен цъфтеж на душата. Сега, когато правите всяка стъпка с пълно съзнание за вашата цел, усетете как светлината вътре във вас расте и се преплита с самата тъкан на Вселената. Това не е просто личен път. Това е космичен танц, в който всеки жест, всяка положителна мисъл влияе на цялото по начини, които надхвърлят материалния план. В простотата на вашето съществуване, величието на живота блести, подчертавайки вашата връзка с всички същества. Когато продължавате напред, останете отворени за съобщенията, шептани от вятъра, за топлата прегръдка на слънчевата светлина, за естествените симфонии, които нежно стават, по-силно чути от ухото, което слуша със сърцето. Архангел Михаил, винаги до вас, води стъпките ви към яснота и мир, осигурявайки, че никога не сте сами в своето пътуване. Той напомня, че свободата и силата на вашата душа винаги са достъпни, постоянен източник на обновление и сила. Сърцето ви се отваря като цвете при първия лъч слънце, позволявайки на нова мъдрост, яснота и прозорливост да влязат в него. При всяко предизвикателство, което се появява, сега виждате възможността да растете и да учите, осъзнавайки, че всичко се случва за вашето духовно обогатяване. Времето вече не се възприема като враг, а като съюзник в пътуването на самооткритие и истинска реализация. Усетете невидимите връзки, които ви свързват с други души, които, както и вие, откриват своята цел и божествен потенциал. Тези връзки вибрират с универсална енергия, насърчавайки единство и хармония в една божествена симфония, която отеква през космоса. С всеки изминал ден, осъзнаването, че сте едно с всичко, което съществува, се задълбочава, носейки мир и неописуемо изпълнение. С това разбиране идва отговорността да споделяте тази светлина и истина, които сте придобили. Вие ставате инструмент на мир, любов и изцеление, улеснявайки пътя за други сърца да преосмислят собствените си пътувания в търсене на пълнота. Чрез нежни думи, алтруистични действия и отворени сърца, продължавайте да засаждате семена на доброта, които растат, за да укрепят основите на един по-любящ и свързан свят. Докато продължавате да осветявате своя път и пътищата на другите, Михаил напомня, че смелостта и благодата винаги са на разположение. Дори в моментите, когато пътят изглежда мрачен и несигурен, вашата вътрешна светлина никога няма да угасне, потвърдвайки, че винаги има обновена надежда точно пред вас.
Увереността в тази истина се проявява в осезаеми чудеса, които божествената любов предоставя, разгръщайки се с простота много над очакванията на земята. Усетете дълбокия мир, който обитава в душата в съединение с божественото. В спокойните моменти на размисъл абсорбирайте любовта и напътствията, които текат от ангелските царства към вас, насърчавайки и потвърдвайки вашата мисия. Всеки дъх на красота, който възприемате в света, е напомняне, че всичко е взаимосвързано, формирайки красивия мозайк на живота, който с всеки момент се разкрива и разширява. Ако това вдъхновяващо послание е докоснало сърцето ви, напишете: "Прегръщам вечната светлина" в мен в коментарите, признавайки, че вашата същност е в единство с Божественото, празнувайки славата и величието на живота в всичките му форми. Останете свързани с този източник на вдъхновение и продължавайте да получавате подобни съобщения, абонирайки се, за да може светлината да продължи да ви води в пътуването ви. Като го направите, споделете това послание с тези, които също могат да се възползват и вдъхновят, подхранвайки мрежа от души, посветени на донесенето на мир, радост и любов на планетата. Под бдителното ръководство на Архангел Михаил, нека вашите действия бъдат благословени и намеренията ви укрепени. Нека продължавате да бъдете сияйно присъствие в света, винаги помнейки, че всяка стъпка, която правите, резонира с цел и сила, надхвърляща видимото. Останете безстрашни, знаейки, че светлината е вашето наследство и че чрез любовта ще създадете правилния път. Бъдете в мир с пътуването, което сте избрали, и знайте, че сте дълбоко обичани и подкрепяни във всичко, което правите. Нека благодатта на вечната любов блести върху вас, позволявайки всеки ден милиони чудеса да разцъфтят, помагайки да се тъче свят, в който всички могат да процъфтяват и да живеят пълноценно. Продължавайте да живеете тази истина и чрез това постоянно осветление помогнете да се прояви божественият сън за свят, в който светлината и любовта винаги триумфират. Това наистина е постоянният чудо, свидетелство за силата, която резайдс в това да бъдеш истински човешки и божествено вдъхновен.